Кметът на Благоевград доктор Атанаскъм Битов, директора на главна дирекция пожарна безопасност и спасяване генерал Николов, областният управител Бисер Михайлов и директор дирекция пожарна безопасност и защита на населението инженер Пармаков посрещнаха тържествено 10 служители на пожарната, които се завърнаха от мисия в Македония. На церемонията присъстваха заместник областния управител Асим Адемов, заместник кметът по културата и хуманитарните дейности Христина Шопова, главен инспектор инженер Боян Кундуров, директорът на дирекция МВР Благоевград Росен Танушев и подполковник Иванов, командир на военно формирование 26-400 в Благоевград. Добре дошли от дома. Да благодарим на Господ, че всички са тук живи и здрави. Това е най-важно. Горди сме с това, което правите. Затова се иска много, много кураж. Аристотел е казал, без кураж не може да направиш каквото и да било. Куража е най-великото качество на човека, редом с честа. Вие имате и куража, и честа. Бъдете здрави и вие, и вашите семейства. Бог да ви пази. 10 смели пожарникари от Благоевград се включиха в спасителните дейности в Скопие след наводнението, което отне над 20 човешки живота и причини сериозни разрушения в столицата и околните местности. Ние това нещо сме обучени и сме минали през такива неща, но за никой не е приятно. Виждаш тревогата на хората в очите. Имаше най-тежко беше за една жена, която беше оцеляла, пък се беше загубила 5-годишното си дете. Но с което можем, помогнахме на хората. Българските пожарникари заминаха за Скопие в понеделник с 2 специализирани автомобила и с техника за реагиране при наводнения. Помогнахме с което можем, хората доволни. На всички хора им беше трудно. Не имаше човек, който да... Но беха благодарни. Чакаха си реда там за изпомпването на водата, за отводняването. Пожарникарите се оказват от малцината, които оказват помощ на бедстващите хора. Там беха стотици къщи. Под вода на 2 метра имаше нещо. Военните там помагаха, македонците и това е. С пожарникарите от Благоевград е и техния началник. Изпълниха успешно поставените им задачи и десетки домове бяха отводнени. Работиха в продължение на няколко дни, денонощно искам да подчертая, и оказаха на гражданите на Скопие неоценима помощ. Впечатлението, което оставиха нашите момчета, е на много високо ниво. Нещо, което с години гоним да постигнем, като приятелство, като сътрудничество между двата народа, ние го видяхме там. В Македония продължава работата по възстановяването на щетите, а благоевградските герои с чувство на удовлетвореност прегърнаха своите близки на родна земя.